Първа самостоятелна изложба готви кюстендилският художник Евгений Серафимов. Проектът му е подпомогнат от Национален фонд култура. Аз се занимавам цял живот с изкуство, но така се завъртаха нещата, че никога не събрах себе си, времето си и така и амбицията си да се покажа като самостоятелен автор. Аз много обичам колективната форма на изкуство. През 2-3 години ние се събираме шестима приятели тук в Кюстендил, правим изложбата 6 посоки. Правил съм изложба в тандем с мой приятел. Когато работя с школата, винаги продукта, който представяме, е колективен. И може би така води се, че на 45 години художника достига до някаква творческа зрялост. И аз това винаги съм го знаел като на теория. Факт е, че аз сега този декември ставам на 45 и факт е, че ми предстои първата самостоятелна изложба. Евгений Серафимов разкри, че в изложбата ще бъдат включени 25 картини, вдъхновени от земята, преминала през човешките ръце. Идеята за този проект идва по време на пандемията, когато много от хората се върнаха към земята и селото. Пандемията, връщане към селото, към земята, което и на мене ми се случи. Нека си ми отвори очите за тая земя. И започнах там в моя личен тефтер, в който си правя проекти и си водя записки, да си записвам имена на картини, свързани... Не знам, просто така си ги описвах. Всички бяха свързани с земята. И си ги представях и така се наредиха 25 картини. Изложбата се казва Угър. И представлява наистина едни модерни абстрактни картини, които са вдъхновени от земята. Земята, която е претърпяла докосването на човека, връзката с човека, но човека липсва. Какъв отпечатък ние хората оставяме върху земята, когато я обработваме, когато не я обработваме, когато я делиме на парцели, на собственост, на наша, на чужда, на ничия. И как земята е различна като цвят, като структура, а това е една и съща земя. Много, за мен това е много интересно. Името, което художникът е избрал за изложбата си, е Угър. Да бъде поставена земята под угър означава да се поддържа изорана и чиста от плевели, не засята с нищо през целия вегетационен период. Казано по друг начин, земята се оставя да почива. Всъщност, оставили се земята да си почине от човека. И земята се е връщала към естествената си форма в природата, към естествените си цикли. В нея се пониквали растения, които е трябвало да си поникват, без човека да контролира. И за мен това е много интересно като подход. И съм издирил 25 такива различни думи и различни състояния на земята при нейното обработване, които са свързани много с селското стопанство, свързани са много с обработката на земята на ръка. Но за мен като художник е много интересно как се променя тази земя като цвят, като структура. Открих една много интересна дума – межда. Межда е между два имота ничията земя. Там, където хората само стъпват, това е същата тая плодородна земя, която е и вляво, и вдясно, но ето, че хората сме оставили някаква ивица, която е ничия, и там остава природата. И тази дума межда, която звучи толкова архаична, е останала в красивия български език като съюза между. И всяка една от картините, така го замислям, е да има своето обяснение, да има текстова част, която да обясни думата, етимологията на думата, откъде произхожда, какъв е подхода, защо съществува и как продължава да живее в съвременния език. Една така леко езиковецка, етнографска, художествена и такава изложба, която е много свързана с мене, защото аз съм много свързан с земята. И благодарение на пандемията успях да се върна по-близо до нея и връщайки се до нея всъщност видях колко много я обичам, колко много ми е липсала в тия забързани години в градски културен живот. Изложбата ще бъде представена в края на месец януари 2023 година. Интересното е, че във всички картини ще се чувства човека без той да е нарисуван, сподели Евгений Серафимов. Той изрази надежда, че всички докоснали се до творбите му ще усетят и своята връзка с земята.